Добър вечер на всички. Здравейте. Продължаваме с PlayStation игрите напред за петицата. В миналото видео ви показах играта Spider-Man 2, която си я закупих. Преди 2 седмици още ви пуснах клипа. Ви я показах Spider-Man 2, която беше също нова игра, която купих. Сега идваме на друго видео с друга игра. И вижте коя си закупих. Взех Mafia The Old Country. Ето тук. Гледал съм е само на клипове тая игра. Никога не съм играл. Играл съм старите мафии. Първа, втора и трета. Но до Old Country никога. Сега ще имам възможността да играя. Mafia The Old Country. На вашите екрани. Уникален шедьовър. Само на клипове съм го гледал. Пак да се повториме. Ето тук. Виждате и отзад как е. 1904 Сицилия. В Сицилия почваме да играем май. Добре, ще я видим сега. Пуснал съм петицата. Сега ще я свалим играта. Един играч пак, така, едно и също е. И така. Нощ, тук съм си го подготвил. Хубавото нощче за хубавите работи. Нали така? Така. Ще я покажа пак по-отблизко. Уникална игра. Уникална. Mafia The Old Country, приятели. Започваме. Те сега хора тук са нови герои. Докато при първата с Том и Анджело, втората беше с Вито, тук са вече други хора. Съвсем различни. Нямат нищо общо с първа, втора и трета част на мафиите. Това е тук съвсем различна игра. Ще разберете. Съвсем различна мафия това. The Old Country. Доколкото съм гледал клипове на нея, не съм изгледал цялата игра, но клипчета съм гледал така свързани с играта и мога да ви кажа, че графиката е убийствено добра. Убийствено добра е тая игра. В Сицилия. Дайте да разопаковаме. Дайте, защото нямам търпение. Дай да видим какво става тук. Така. Я да видим сега. Цепваме тук отгоре. Лекичко, с финес. Айде. Готови сме. Те неща се отварят с финес, приятели. Отварям пред вас. Оха! Много обичам да отварям нови работи. Разбирате ли? Много обичам нови неща да отварям. Няма значение какви. Игри ли ще са, конзоли ли ще са, няма значение. Много е приятна.
напипани самата кутия. Започваме Mafia The Old Country. Отварям пред вас. Той диск е скандален, бе. Чакайте да го обърна и ще видите. Така е. Ето, пред вас отварям. Вижте го диск. Той е скандален, приятели. Тук е някакво опътване, някакво описание към играта. Уникално. Тук нещо пише ли? Аха. Вижте колко е сцепено, бе. Много е сцепено. Това, което съм гледал от играта на клипове, просто не мога да ви опиша колко съм впечатлен от геймплея на тая игра. Дори и да не съм и играл. Картинки някакви. Сцепена работа. Сега ще я видим за какво става въпрос. Ето е. Показваме от всякъде, отворена, затворена, диска, всичко показвам. Прибираме нощчето. Така е. Диска е красив. Сега малко ще я изкараме и ще я сваля. 2К. Хангар 13. Това са разработчиците. Хангар 13. Ето е. Игричката пред вас. Много обичам такива игри. Нови. А представяте ли си след до година, като излезе GTA 6? Аз няма да издържам. Разбирате ли за какво става въпрос? То просто те игри, като ги гледа сегашните, не се издържа, да ни говорим до година с GTA 6. Направо скандала ще е пълен. Аз няма да издържам, какво да ви кажа. Те уникални заглавия. Просто съм гледал в началото няколко клипа. В началото почваме в една мина, като работник, така. Това, което съм гледал, сега ще ви разкажа. И лека по лека си извоюваме вече нещата за напред. Първо почваме като работник в мина, после вече си извоюваме нещата. И напредваме. Намираме си семейството, защото имаме и семейство, което това семейство сме го оставили, доколкото разбрах в тая игра. Може и да бъркам. Мога да напише някой отдолу в коментарите дали е така, ако не е така, да ме поправи. Разбира се, човек, който не е играл тая игра, само е гледал. Нормално е да сбъркам. Можете да му поправите отдолу в коментарите. И така. Mafia The Old Country. На визия уникална. На геймплей е уникална.
това, което съм гледал за самата игра на клипове в YouTube. Нали, разни други хора, където играят. И дойде времето и аз да играя. Дойде времето и аз да почна. Видите ли колко е сцепено всичко? Ще ви кажа и накрая на видеото, преди да спра, цената. Скъпичка е играта. Не е ефтина. Така е. Обаче, за сметка на това, даваш пари за уникална игра. С уникален геймплей и уникална графика. Заслужават си парите за тая игра, които съм дал. И какво друго да ви кажа повече? Та да се върнем пак към играта, че малко така се отплеснах. Накрая ще ви кажа и цената, който иска може да си я купи играта. Всеки, който реши и има възможност, може да си я позволи и да я пробва. Наистина, това, което съм гледал, е впечатляващо. Но ще ми е много интересно да разбера кои са тия хора, каква роля изпълняват, каква им е целта. Защото, нали, играта е мафия. Значи би трябвало да има сделки, едни неща да се продават, други да се купуват, да се следят за тези продажби нещата. И ще е уникално. Тепърва ще разберем и тия хора, какви им са функциите, какви им са ролите на тези хора в тая игра, каква работа имат и изпълняват всеки един от тях по-отделно. Ще ги разберем и нещата. И за тия хора всичко ще разберем. Както казах, намираме семейството си, което сме го оставили, за да работим в тая мина. Сигурно сме заминали за някаква държава. Сигурно е тая Сицилия, не знам. Може след това да идем в Сицилия, да търсим семейството си. Не знам. Обаче само това знам. Знам, че просто търсим семейството си, което сме го изоставили. Сега не знам края какъв е на тая игра. Може да е някакъв още по-скандален, колкото началния геймплей и изобщо до края. Но аз съм впечатлен от това, което съм гледал за тая игра. Наистина съм впечатлен, трябва да ви кажа. И освен да почвам да я свалям, до 9 часа вече, друго не мога да ви кажа. Да спра с това видео, да приключвам по-бързо и да започваме с играта. Защото е скандалитет. Най-накрая, приятели, като я изгледах до някъде, много исках да я взема тая игра. Да я имам, да я играя. Най-накрая дойде и това време, където почваме мафийката. Новата мафия. Докато у нея бяха по-старички така мафии, минал съм ги и трите, тая вече мога да ви кажа, че е много по-различна и много по-специална. Който иска може да си я купи. Сега ще кажа и цената на тая игра. Ние правя реклама, ако си помисли някой, просто казвам, който иска да я играе, не че е реклама, който иска да я играе, може да я купи и да се наслади на играта. Както трябва. Така,
Дойде момента да кажа сега. Преди да спра видеото. Играта струва 100 лева. 100 лева струва тая игра. Който иска, може да си я купи. Нали, казвам, за някой може да е скъпа играта, за някой може да не, но който има възможност, може да си я купи. За мен не е скъпа. Ето тук. И другите игри, където съм купувал, не са били никакъв проблем за мен. За мен тая игра не е скъпа. Ето, виждате. Обаче за някои не могат да си я позволят. Нали сега нищо не казвам, просто казвам фактите. Всеки човек, всеки е различен по финанси, нали разбирате? Някои имат, други нямат. Казвам това, който има и иска да я играе и да си я купи. Ето, аз я закупих, ще играя. Исках, купих си я, играя. 100 лева е играта. Мафийката. Това е изцяло нова мафия. Нормално да е 100 лева. И какво да ви кажа повече, приятели? Не обиждам никой с това нещо. Никой не обиждам, не дейте сега да си мислите други работи. Никой не обиждам, просто казвам, всеки има различни финанси. Един има повече, друг по-малко. Всеки си разполага с бюджетите. Аз си знам бюджета. Те игри не са проблем. Това е. За мен не е много тая игра. Щом искам и съм решил да я взема, взех. Някои може да имат и спестявания за игри сега. Може и да има и такива хора. До тук ще приключвам видеото. Купете си играта, няма да съжалявате. Ние права реклама, никой да не си мисли, че е реклама. Купете си, няма да съжалявате. Приятна вечер от мене. Така ще го спра видеото даже. Чао от мен и ще се видим в следващото видео с нова игра. Като е мина тая, Спайдърменчето съм го започнал до някъде, предстои и него да го мина. Играя в момента и Спайдърмена, но ще има много такива видеа с игри. Купете си играта. Няма да съжалявате. Чао от мен и до следващото видео.